Господине, как се казвате Ви? Борис Велико Палуцов. Откъде си ти? От Гиген. От Гиген. Преди колко време съм те преглеждал аз? Ами, може да има 5 години. 5 години. Така предполагам, точно го е написано, да и права сметка. Какъв проблем 5... имаше ти? Същото положение ме болеше. Ама като му забеля, точно датата помна на Великден, на 21 април. Десния крак това болеше? Да, но забеля. Като му забеля десния крак, той е полега, той каза, минава племе, каза, то втори ден на влина не работи. Обаче отидох при една сестра. Това, ако обичам, го разказвам. Да, да. Отидох за време, сестра, викам, слушай, нямам трай, не мога да вървя. Ама едва с една бастунка съм се заметал. Тя отиде там, какво ма, гледа, сега не мога да кажа, не съм питан, защото ми е удобство. Да. И взе го бин тоса, като го тя на Иван, бин на Иван, тя го стега. Казвам черно, аз като една сам не мога да вървя. Въобще не мога. Не ми каза друго нищо. Тогава казвам вкъщи да вечер, сега ми то просто ми прилегна крака, не мога да дадам. Взе го махнах. Благодарение на една жена от София, да, при идването от болницата, тя ме опита, като така вика, господин, къде е гарата? Викам, госпожа, ме ето насреща, вика. Те дошли се за рез, някакъв рез. Това ли рез? Я това не съм питал. Рекам, вие попад случайно, ами ние къде идваме преди ваш професор Алексей, който работи при Кайвондаги, много добър специалист човек. В София ортопеда така нищо няма никога. Но ние пред този човек не толкова доволни, вика, че не може. Къде работи този човек, госпожа? Аз съм от пленници край, пък не знам. Действително се наядва нещо. Тя вика ми на Строгозия, не бях квартал Строгозия. Опитах аз от съдбата и разбрах къде, ама беше много лед да си пътувам. Да. И след три дена дадох при теб, Бергят Вересин, ето и до сега. Какво направихме? Абе, ето бе човек, където искаш така да го вътрелява, не знам. Ама толкова много ме болеше, че сълзите ми капеха, разбирам от болест. Какво стана? 5 процедури ме накара да направя. 5 казани. Направаш 5 процедури и жената вина. И аз дойдох с жената. За после пър нея. А жената ти какво беше бол? На жената тук на врата. Да. Да, да и също пак едно тако при път, където тя сама за вечер го увиваш се на шалче така. Сега няма нищо. Няма нищо. Няма нищо. Много ти благодаря.